Сега отиваме към Надежда Йорданова. Тя е в кулоарите на парламента, народен представител от Продължаваме промяната Демократична България, бивш министър и на правосъдието, освен това. Затова започвам с вас, госпожо Йорданова, по темата, свързана с процедурата по избор на нов главен прокурор. Първо здравейте, да ви чуя, за да съм сигурна, че връзката ни е добре и ме чувате. Здравейте. Здравейте. Сега, а вие изразихте позицията на ППДБ по отношение на тази процедура, която тогава, когато говорихте, още не беше официално стартирана. Казахте, че тя би била нелегитимна с оглед мандата, изтеклия вече от 2 години на част от членовете на Висшия съдебен съвет. Има обаче какво да направите като депутати. Визираме ни 48 подписа, пак се повтарям, понеже говорих и с други ваши колеги преди малко от кулоарите. 48 подписа, сезиране на Конституционен съд и стопиране на процедурата до произнасяне на Конституционния съд. Има ли воля за нещо подобно като инициатива в ППДБ? Ние от страна на Продължаваме промяната Демократична България сме предложили това, което може да направи Народното събрание, а именно да приеме закон в този смисъл. За съжаление, нашето законодателно предложение към настоящия момент не е среща подкрепа. Това е най-бързия и най-ясен начин за решаване на този въпрос. Разбира се, възможно е и тълкователно решение от страна на Конституционния съд, но както знаем, това също отнема време. Така че ние продължаваме да обсъждаме и да правим всичко възможно да се противопоставим спрямо това настоящия Висш съдебен съвет в този си състав да избере нов главен прокурор на Република България за следващите 7 години. Съгласете се, че този състав на Висшия съдебен съвет, който избра Гешев за главен прокурор, въпреки ясните индикатори, че той не отговаря на изискванията и като професионална квалификация, и като наличие на високи нравствени качества, след това отказа своевременно да го освободи предсрочно, няма демократична обществена легитимност да избере следващия главен прокурор. Спирам ви до тук обаче и ви питам, как ще се противопоставите на това? Това не е дебат, това не е битка на думи и изявления, това е юридическа материя. Има конкретни лостове, чисто законодателни, по които може да се движите. Това, че говорите и правите изявление, че това според вас е нелегитимно, се оказва, че е законно. И все така стоят съмненията и знаем двете искания за предсрочно прекратяване мандата на Иван Гешев. Знаем кога това на практика се случи и той беше освободен. Поради каква причина и промяна в политическата конюнктура и така нататък. Питам ви обаче какво може да направите. Даже ви посочвам един от вариантите. Вие го отхвърляте, защото това ще отнеме много време. Как да гледаме сериозно като избиратели на вас тогава? Аз повтарям още веднъж. Имате закон, който обаче не се приема. Това е също факт. Да, ние сме осъществили нашето правомощие, ние сме направили нашата законодателна инициатива. Аз не съм отхвърлила искането към Конституционния съд. Не знам защо така приехте. Защото казвате, че и то отнема време и ще се противопоставите, но не казвате, че ще инициирате събирането на тези 48 подписа заради това. Да, това е факт, че производството пред Конституционния съд отнема време. Това, което казах, че ни обсъждаме, обмисляме този вариант. Добре, т.е. това не е затворена врата, да разбирам така, като възможност за действие от ваша страна иницииране на събиране на подписи за сезиране на Конституционния съд. Разбира се, че не е затворена врата, но всяко действие трябва да бъде добре обмислено. Това исках да разбера. За да постигне целта си. Освен това, трябва добре и да се формулира въпроса, казахме юристи в разговори предишните дни, защото е възможно да бъде отхвърлен от това сезиране на практика. Да, точно така. Вижте, ние имаме като цяло известни резерви спрямо това как да бъде упражнявано тълкователното правомощие на Конституционния съд. Защото, нека да си припомним, че решение 3 от 2003 година, което на практика блокира възможността за съществени реформи в съдебната власт, беше произнесено именно въз основа на искане за тълкуване. Така че този подход трябва да бъде действително много добре обмислен. На финала сме на нашия разговор. Непартиен премиер предлагате вие от Продължаваме промяната Демократична България. Само отварям скоба. Ще видим какви ще бъдат последващите действия. Бъдете сигурни, че ще ги проследим. И ще наблюдаваме каква от тези две възможности на практика ще изберете и дали ще сезирате Конституционния съд. Трябват ви вероятно съмишленици по темата.
за да съберете подписите. Непартиен премиер, казва Кирил Петков, като предложение от ППДБ. Борисов тази сутрин заяви, цитирам по памет, предлагат ни още от същото. С Тошко Йорданов си говорихме преди малко и той каза, пак перефразирам, когато ние предлагахме това, беше отхвърлено от същите тези хора с аргумента, че някой трябва да носи отговорност, а това би било бягане от отговорност. Как си променихте позицията за няколко месеца? Тук трябва да представим, може би, управленската формула, с която продължаваме промяната демократична България, ще отидем към избирателите на тези избори в цялост. На първо място ние трябва да работим и да формираме ясно и силно парламентарно мнозинство. Защото съгласете се, че, изборът на редовно правителство с подходящ премиер е възможен само при наличието на ясно парламентарно мнозинство. Това мнозинство трябва да се обедини около конкретен пакет реформи, които да гарантират върховенство на правото в България, антикорупционни мерки и, разбира се, икономическото и развитие, като ние от Да, България много ясно настояваме за силна, конкурентно способна икономика и мерки в тази посока. Оттам нататък ние вече можем да разглеждаме фигурата на парламент, на премиера. И да, тя трябва да бъде такава, която да е взаимно приемлива за всички политически сили, които подкрепят Които формират мнозинството. Но по-рано не приемахте този вариант. То това е въпроса. Защо стигнахте до това решение? Какво се промени? Какви са ви аргументите? Вече да смятате, че това е разковничето на някакво мнозинство. Премиера да е извън всички останали партии? Това е въпрос на оценка на политическата криза, която се задълбочава в България. Обстоятелствата се променят и напълно нормално и показва реализъм от страна на политическите сили да формират, да променят своите политически позиции спрямо актуалната обстановка в страната. Последен въпрос, моля ви за кратък отговор, тъй като влязохме във времето и с вас. Анти-Пеевски коалиция все още ли е единствения вариант за вас като формация? И как бихте влязли в колаборация с ГЕРБ и лидера Бойко Борисов, защото Мартин Димитров миналата седмица каза, че няма да влезете в такава, докато Борисов не покаже, че се е дистанцирал от Пеевски. Това беше, когато се коментираше евентуална процедура за имунитета на Пеевски. Единствено възможната коалиция е коалиция върховенство на правото. Защото именно върховенството на правото, липсата на върховенство на правото и овладените институции направи възможно Пеевски да е това, което е. Една изключително разрушителна сила, която помита демократичния ред в България, парламентаризма в България и поставя институциите в немощно състояние. ГЕРБ да къде са за вас като потенциален коалиционен партньор? На масата ли стоят все още? ГЕРБ трябва да посочат за какво са готови да работят, защото за нас първия въпрос е какво да свършим и след това с кого. Буди тревога, че Борисов мълчи по отношение на ситуацията с Пеевски и още по-голяма тревога буди. Проблема, че ГЕРБ направиха всичко възможно, важни инициативи за плана за възстановяване и устойчивост в 50-тия парламент да стоят на трупчета. Благодаря ви, госпожо Йорданова, за това, че се включихте в нашия ефир. Наистина с интерес ще наблюдаваме. От тук нататък връщам се на първата тема, която обсъждахме. Какви ще бъдат действията ви с оглед на заявките и позициите, които изразявате, за, цитирам, нелегитимност в тази процедура за избор на нов главен прокурор, като действие от тук нататък, за да стопирате. Това е думата, за да стопирате тази процедура. Друг е въпросът, защо до момента не се излъчиха нови членове на Висшия съдебен съвет от парламентарната квота, но този въпрос, вярвам, ще имам възможността да ви го задам в следващия ни разговор. Новините сега, уважаеми зрители, продължаваме напред.